През тези дни не мога да спра да си мисля за младите хора, които тръгват към живота, осъзнавайки, че той има и една много тъмна страна. Едно смазано от напрежение и очаквания поколение, лашкащо се в крайности. Деца пораснали без детство и влизащи в забързания, хаотичен и объркан живот, изпълнен с напрежение и несправедливост. Много от тях си отидоха в чужбина, но и много останаха. В държава, в която ще трябва да работят, за да носят на гърба си цялата икономика, действаща при отрицателен приръст, да издържат с данъците и осигуровките си хиляди необразовани, социално слаби, маргинализирани хора. България, дами и господа, постепенно се превръща в страната с най-рязък контраст между застаряващо население и хора в трудоспособна възраст. Има реална опасност в зените на живота на младите днес цялата система да изгърми, защото се отваря огромна яма между пенсионери и работещи. Просто първите ще са много повече. Така без да усетиш, само на 20 години и вече се чувстваш на 30. Влизаш в 30-та си година с мисълта, че си над 40. Уж си млад, а сутрин се будиш като старец. Идват паникатаките, депресиите, чувството, че животът те смазва. Родителите гледат безпомощно, сравнявайки днешния ден на децата си с тяхното лично вчера. Но сравнение няма. Всичко изглежда като една луда надпревара, в която се преследват материални придобивки, в среда на липса на справедливост и политическа, и обществена. А не материалното. То страда. Ли не е? Душата крещи, че така не може. И животът не е това, което си мислиш, че е. Или това, което средата ти казва, че е. Трябва да си много силен, дами и господа, за да запазиш младостта и усмивката си. Психиката на по-чувствителните, по-сензитивните понякога не издържа. Каква е рецептата ли? Нямам никаква представа. Само знам, че виждам все по-сериозни и огрижени лица на хората от моето поколение, а и това на по-малките. Всички изглеждат някакси по-възрастни, по-недоволни, по-гневни и по-страдащи. Това е синдрома на смазаните млади хора. Поколението, което вика за помощ и за което трябва да мислим, за да има България и утре. Вие сте с 120 минути, аз съм Светослав Иванов.